четирите епохи, които като сезони се сменят в Вселената. Те са много дълги. Сатя Юга е най-дългата и най-благоприятната по принцип, само че дори в Сатя Юга в материалния свят винаги има някакви смущения. И дори в Сатя Юга, в тази Сатя Юга, за която говорим, всъщност има големи сътруднения, за които сега ще разкажем как били разрешени. Като синове на Кашапа Муни и Дити се родили наред с много други същества. Те са едни от първите, от много първите в родословното дърво на Вселената същества. Те са Кашапа Муни, син на Брама и той е един от родоначалниците на цялото човечество. Това се случва наистина в доста отдавна. И като освен много други потомци на Кашапа Муни, като негови синове от неговата съпруга Дити се родили две необикновени същества, Хираньякша и Хиранякашипу. Тези двама братя били още от самото си рождение видимо надарени с необикновена мощ. И те израснали изключително могъщи и амбициозни. Хиранякашипу е големия брат. Хираньякша бил неговия малък, по-малък брат, но и двамата били всъщност много изключително големи и могъщи. Те имали статута на полубогове. Полубогове са тези могъщи същества, които живеят в висшите селения на тази вселена, на висшите нива. И те притежават различни сили, и които от наша гледна точка изглеждат като едва ли не много хора всъщност на нашата планета, когато ги видят, те ги приемат като самия Бог. Те са толкова могъщи, полубоговете. Но те си остават полубогове, така биват наричани полубогове, защото не са самия Бог. Те проявяват изключителни качества спрямо нас, които са потресаващи, впечатляващи. И в Индия има много храмове на такива същества. Не само в Индия, всъщност в Египет, в Гърция, всички тези пантеона на гръцките богове и така нататък, те са абсолютно, има корелация с ведическите богове. Тези могъщи същества, които навред по света в различните култури биват обожавани като, на някои места като върховен бог, тези същества са всъщност обитатели на висшите планети и са много-много богъщи. Всъщност те са два вида, тези обитатели. Едните са така наречените полубогове, другите са демони. Те имат един и същи статут като сила, като могъщество, но едните са официалното правителство на Вселената и изпълняват плана на Бога за тази Вселена, поддържат установения ред, докато останалите имат различна концепция и се опитват да направят винаги преврат и да вземат властта и да преорганизират нещата, както на тях им харесва. Демоните. На санскрит те се наричат Сури и Асури. Въпреки че Кашапа Муни и неговата съпруга Дити били, той бил велик мъдрец и те били изключително благочестиви и съвършени същества и всъщност Кашапа Муни е един от великите предани на Бога. Въпреки това, заради много интересни обстоятелства им се родили тези двама могъщи сина, тези двама братя като техни синове, които се оказали, че всъщност са асури, са демонични същества. Много интересна и дълга история е защо така се случило. Защо на такива благочестиви хора се паднали такива, меко казано, палави деца, лоши деца, които всъщност притеснили цялата Вселена в последствие. Но това е друга история. Когато те пораснали, те всъщност се подложили много тежки отречения и въздържания, защото в ведическата култура се описва технологията как може човек чрез доброволни въздържания и отречения да увеличи своята сетивна сила и да развие мистични сили. И всъщност те, подлагайки се на много сурови отречения и въздържания, увеличили още повече своята мощ, която те имали по рождение. А
Хираньякашипу е... Той се подложи в продължение на 100 години на изключително тежък тапас, на изключително тежки самоналожени въздържания, в резултат на което, и то 100 години не от нашето летоброение, а 100 години от летоброението на полубоговете, където всъщност един техен ден е едно тяхно денонощие, една наша година. Та той се подложил 100 такива години на изключително тежки въздържания в една планина. И в резултат на тези въздържания, в крайна сметка, върховното живо същество в тази вселена, четириглавия Брама, се появил пред Хираньякашипу и заслужено му казал: ти полага ти се, аз да ти дам някаква благословия заради тези усилия, които ти положи в съответствие с напъстите на ведите. И тогава Хираньякашипу поискал това, за което всъщност от самото си рождение бил копнял, и то било безсмъртие. Казал, поискал на Брама безсмъртие. И Брама казал, обясни му, че той няма как да му даде нещо, което самия той няма. И тогава Хираньякашипу, който не очаквал, това било малко изненадващо за него, това развитие на нещата, но той бил свръхинтелигентен и веднага се опитал да компенсира невъзможността да получи директно безсмъртие, като всъщност поставя условия, които искал да бъдат удовлетворени. Той казва: моля те тогава, ако не можеш да ми дадеш безсмъртие, моля те да ми дариш защита, невъзможност да бъда убит от... И започвам да изброява всичките, всъщност, полубогове, демони, твари в тази вселена. Също така той казал: нека да не мога да бъда убит нито с оръжие, нито от някакви стихии, нека да не мога да бъда убит нито през деня, нито през нощта, нека да не мога да бъда убит нито на високо, нито на ниско, нито на земята, нито в небето. И продължил да изброява, и всъщност всичко, за което се сетил, го изброил и казал: нека да не мога да бъда убит по всички тези начини, от всички тези същества, във всички тези времена. Нека да не мога да бъда убит. И Брама казал: така да бъде, дал му тази благословия. След което започнал наистина възхода на двамата братя. Тогава те се посветили, това бил периода на един вид на обучение до този момент и култивиране на шакти, на сила, на свръхсили. И сега въоръжен с тази благослови, напълно възмъжал в разцвета на силите си, всъщност Хираньякашипу заедно със своя брат превзели цялата вселена. Като по цялата вселена се разбира всички планети в тази вселена. Което означава, че полубоговете, които нормално живеят на райските планети и изпълняват различни функции, те били поробени, превзети от двамата брати, и всъщност те се настанили в столичния град на полубоговете, Махендра Парва, мисля, че се казваше, и всъщност направили го своя столица, най-вероятно да са му сменили името, може би не знам, но то стана от тяхна столица. Полубоговете били използвани като унижавани, експлоатирани, тези, които не успяли да избягат. И се въвела се в вселената, била наложена едноличната диктатура на Хираньякашипу и неговата дясна ръка, брат му Хираньякша. И всички тези неща много подробно са описани, много-много подробно, и съпътстващите случки, битки с полубоговете и така нататък, как те всъщност превзели вселената. И тогава живота на всички обитатели в тази вселена стана интересен. Тези двама демони започнали да преобразуват устройството, реда в вселената по много начини. Не само превзели райските вселения, но те започнали да правят най-различни други иновации, реконструкции в вселената, и една от техните иновации била свързана с нашата планета, която била напълно извадена от орбитата си, потопена в съвсем друга област от вселената, което станало причина
полубоговете ужасени да се помолят на Бога за спасение, майката Земя също се помолила. Върховният Бог тогава проявил една инкарнация, едно свое въплъщение, чрез което той убил брата на Хираньякшипу, малкият брат. Хираньякша. И злото е намалено, пресечено на половина. Големият брат обаче, могъщия, най-могъщия брат, остава жив и заради смъртта на брат си той поудява от гняв и се изпълва с желание за мъст срещу Бог Вишна, както полубоговете познават Върховния Бог. Вишна означава този, който прониква абсолютно навсякъде, дори във всеки атом. И Хиранякашипу, скърбейки за смъртта на любимия си брат и изпълнен с желание за мъст, бидейки господар на Вселената привидно, без да знае изобщо за върховната позиция на Бога, веднага започна да медитира как да убие своя смъртен враг Вишна. Една малка скоба. Всъщност, нищо в тази вселена не може да стане и извън тази вселена, където и било не може да стане без волята и позволението на Бога. И не само всички тези неща, които се случвали, били в плана на Бога, нещо повече. Всъщност, самите двама братя Хираньякашипу и Хираньякша били всъщност слуги на Бога от духовния свят, които заради друга история, много интересна, се е оказало, че те трябва да изпълнят тази функция, тази роля, да изиграят ролята на големи демони. Но, както се казва, неведоми са пътищата Божи. И затова всъщност, за да може човек да проникне в плана на Бога, е необходимо известно познание и търпение, докато човек вникне. Не е много лесно човек да разбере. Хората се опитват просто да скръстват ръце и казват, започват да мерят разстояние до различни звезди, правят предположения, анализират как Вселената съществува, как функционира и живота е толкова кратък, те умират, успяват да открият някакъв природен закон, примерно някой закон го кръщават на мене или нещо такова и умират преди да разберат. Вселената е толкова сложна, че колкото и да изучаваш, никога не можеш да разбереш как функционира и всичко, което се случва в този свят е в плана на Бога. Но ние имаме частична независимост и според закона за карма, всъщност ние имаме възможност да се да правим кариера в този материален свят, да постигаме различни цели и цялата световна история е резултат от усилията на всички нас, живите същества, да доминираме над останалите и да нагодим света по своя, според своите схващания. И ето го резултата, може да видите историята на близката история на човечеството и от ведите, от пораните специално може да видим и по-далечната история на планетите в тази вселена. Та, стигнахме съвсем накратко до сега, само маркирахме главните събития, нещо като предговор към самата история, която сега ще започне в детайли. Ще се опитаме, пак ще е накратко, но все пак ще се опитаме да разкажем за появяването на Нарасимхадев. Началото на днешната история, всъщност с това въведение, е момента, в който Хиранякашипу, могъщия Хиранякашипу е превзел цялата вселена, скърби и оплаква мъртвия си брат, който е убит от Вишну, от Върховния Бог, и иска да отмъсти за него. Първото нещо, което той може да направи, тъй като той не знае къде е Вишну, той не знае откъде Вишну се появява и къде изчезва. Той не може да... Обителта на Вишну не е в тази вселена. Когато Вишну убива неговия брат, Вишна изведнъж се проявява по много интересен начин, извършва екзекуцията, след това той изчезва. И всъщност Хиранякашипу няма никаква идея откъде той е дошъл, къде е отишъл и не знае къде да го намери. Но най-малкото, което може да направи, е да тероризира неговите последователи, които са брамените, които следват ведическата култура. Затова всъщност Хиранякашипу забранява всички жертвоприношения за Вишну, забранява на браманите да извършват каквито и да било богоугодни ритуали и така нататък.
заличава името на Вишну от всички писания и текстове и установява еднолична, тотална, брутална еднолична диктатура. Полубоговете са изключително притеснени в този момент и те отиват с начина, по който те комуникират с Бога, който също за тях не е видим в тази вселена по всяко време. Те отиват обикновено при Брама, който е върховният бог в тази вселена, и заедно отиват като делегация на брега на Млечния океан, едно много специално място в вселената, където сядат да медитират, пеят химни, а Брама изпада в дълбок транс и всъщност обикновено Брама, Брама влиза в контакт с върховния бог и той му разказва за своите проблеми, какво те го молят, и той им казва какъв е неговия план. И в случая полубоговете отишли делегацията и обяснили, че всъщност няма да могат да се справят сами, че вселената е превзета от Хираньякашипу, който ги тероризира нетърпимо, и всички останали живи същества в вселената, и трябва да се въдвори ред, и помолили за инкарнация, помолили Бога да се въплати и да убие Хираньякашипу. Тогава Бога казва на полубоговете, че в момента, в който един от синовете на Хираньякашипу, Правада Махарадж, Прахлад, в момента, в който този син стане обект на омразата и на завистта на баща си, на Хираньякашипу, в този момент той ще се появи и ще изкорени този бурен. Ще унищожи Хираньякашипу. И полубоговете били много щастливи от тези новини, защото те знали, че края на Хираньякашипу е близък, но никой не знае точно кога и как ще стане цялото това нещо. Но всички тръпнали в очакване и броели дните до кончината на този вселенски деспот. И Хираньякашипу имал 4 сина. Най-малкият от които бил Прахлад. Прахлад Махарадж. Махарадж означава цар, а Прахлад означава, хлад означава блаженство, и Прахлад означава свръхблаженство, изключително блаженство. Той е бил много блажен. Всъщност, в свещените писания се казва, че всъщност върховният бог под формата на кондензирано духовно блаженство обитава в сърцето на Правада Махарадж. Той бил от самото си рождение, бил в транс върху, в медитация върху Бога. Когато майката на Правада Махарадж била бременна с Правада Махарадж, полубоговете, Индра и останалите, които били в немилост и били в нелегалност, те имат много по-висши средства от нас за наблюдение и за разузнаване. Те веднага разбрали, че всъщност бременността на съпругата на Хираньякашипу е смъртна опасност за тях, защото те си казали, много е вероятно такъв демон, сина му също да се окаже изключителен демон. И в началото имали дори Индра имал намерението да умъртви плода, за да избегнат по-нататъчни осложнения. Положението било така или иначе критично. Но всъщност един от най-великите мъдреци в тази вселена, легендарния Нарада Муни, той успял да даде подслон, да подслони бременната майка на Правада Махарадж и да я защити по този начин от намеренията на полубоговете да умъртвят плода. Докато Нарада Муни бил заедно с нея в своя шрам, той всъщност изговорил, дал наставление на плода, докато тя била бременна, той всъщност дал наставление на този плод. И Правада Махарадж, който не бил обикновено същество, още в корема на майка си, получил духовно знание. И той приел духовен учител, още получил посвещение още в утробата на майка си. Получил просветление. Когато Правада Махарадж се родил, той вече бил себерализирал се душа. Бил напълно просветлен. И в традицията на великите императори винаги, разбира се, синовете им да получават най-доброто образование. Духовният учител на Хираньякашипу се казва Шукрачария и неговите синове, той имал двама сина, Санда и Амарка, те били също изключително ерудирани учени, брамани, и Хираньякашипу
дал своя син, изпратил сина си на обучение в дома на Шукрачария, който бил близо до двореца на цар Хираякашипу. Близо до неговия дворец бил дома на Шукрачария и на неговите двама сина, Санда и Марката. Той изпратил малкия си син, Правада Махарадж, в дома на своя гуру, да учи от неговите синове, Санда и Марка. А в момента Шукрачария бил някъде по работа на други планети и отсъства. По този начин Правада Махарадж всъщност започна своето обучение по програмата на Хираякашипу. Под надзора на двамата негови учители, Санда и Марка, които били синовете, както казахме, на Шукрачари. И те били много доволни от Правада Махарадж, който бил поставен в много интересна ситуация. Той бил напълно просветлен, той няма нужда от никакво образование. Той бил напълно осъзнат за себе си, бил напълно осъзнат за Вселената, за Бога и бил завършил образованието си много отдавна, още в корема на майка си. Затова това външно усилие на двамата брамани да го обучават било едно губене на време за тях, но те не знали това, разбира се. И затова те се опитали, като нали, на малко дете, да му обясняват най-различни неща, принципи на политиката, на държавните дела, математика, граматика и най-различни неща. Правда Махарадж не харесва от тяхното обучение. Още от самото начало. Той ги смятал всъщност за неграмотни и невежи хора, защото те му обяснявали всичко в контекста на това е нашата държава, това е другата държава, това сме ние, това е нашия лагер, това са те. И му обяснява някакви такива неща, което за него било форма на лудост, защото той кристално ясно разбирал, че това са изкуствено наложени обозначения, които нямат никакъв смисъл, някакви граници. Ние, вие, всички сме синове на Бога и дъщери на Бога, няма какво да делим. Това било ясното разбиране на Правада Махарадж. Но тези хора се опитвали да му обяснат, че трябва да запомниш. Те не са от нашите хора. Полубоговете са наши врагове. Вишно е наш смъртен враг и така нататък и така нататък и най-различни неща. Интересно е, че въпреки, че Правада Махарадж е разбирал кристално ясно колко тези хора всъщност са невежи и неграмотни, той с цялото си уважение не проявявал неучтивост към тях, като се нали, заема на позиция, не им опонирал, не им казвал, вие сте глупаци, това дрънкате глупости, нещата не стоят така, нещата са по друг начин. Той не влизал в такива спорове, а той просто ги изслушвал и когато те му задавали въпроси, той давал правилните отговори, които те очаквали. И по този начин те били изключително доволни, а той правил това, защото спазвал етикета, който бил ведическата култура, да не влизаш в спор, да не се противопоставяш на по-високо поставени. Той бил изключително скромен, смирен и просто за него било най-естествено да не разобличава и да не се противопоставя на невежеството на другите, а да следва естествения ред, който бил установен. И затова всъщност впечатлението, което той оставил от тях е, че той бил много добър ученик, че много бързо схващал и че всъщност се оформя като един бъдещ диктатор и монарх, достоен приемник на баща си. Когато те почувствали, че вече детето е със солидни знания, те го отпратили да се върне в двореца, като тайно се надяване, били изпълнени с гордост, че ще получат много скоро похвали, когато Правада Махарадж се върне в двореца и демонстрира завидните си познания, придобити от тези уникални учители, най-добрите в Вселената. Те очаквали, че веднага ще им повишение на заплатата, бонуси и така нататък от Хираякашипу, който наистина, ако тръгне да дава бонуси, има какво да дава. И Правада Махарадж се прибрал в къщи. И баща му, който не го бил виждал от известно време, бил много умилен да го види. Веднага го взел в скута си, прегърнал го, почна да му се радва и казал, скъпи сине, той говорил с него като с малко дете и му казал, кажи ми, какво считаш за свято? Той му задал такъв общ въпрос, защото искал по този начин да види какво са го научили учителите и да ви било интересно какво ще отговори на този въпрос и на му след това обучение.
един вид за този въпрос стоял, кажи ми нещо полезно, което си научил от своите учители. И му казах, какво считаш за свято. И права да махарач. Обаче това се случило в тронната зала на Хираня Кашипу и там присъствали много министри. И заради официалната атмосфера, заради това, че присъствали толкова, всичко било толкова официално, не било публично, а зададения въпрос бил публичен всъщност, права да махарач го приел много сериозно. Той си казал, аз разбирам много добре какво баща ми пита. Той ме пита това, дето те са ме учили, аз разбирам това. Обаче, той ме пита пред цялото това множество научени хора и аз не бих могъл да не кажа истината. Аз съм длъжен на трона съм седнал на баща си в неговия скут. Трябва да говоря истината. И тогава той казал, тате, това, което е най-свято, най-святото поведение, което подобава на един човек, е да изостави семейството си, което е семейният живот, който е като тъмен кладенец за повечето хора, тъй като хората се въвличат единствено в препитанието си, в светски различни интриги, притеснения, цели, желания. И този материализъм, който обикновено хората те се въвличат в него по време на семейния си живот с всичките си деца, внуци, всичките афери, които им все повече нарастват и нарастват в течение на живота им, той казва, това е нещо като тъмен кладенец и един човек, тъй като живот е много кратък, подобава най-святото нещо, би било той да изостави всичко това и да отиде в гората, където да медитира върху Бога. Вишни. И да го обожава с преданост. И Хираня Кашипу наистина не очаквал да чуе такова нещо от сина си. Но интересна била неговата реакция. Той се засмял, но не му станало смешно. Той наистина не очаквал, това било изненада, не очаквал така глупост да израси сина му. И се засмял и казал, опа, явно, че полубоговете са успели. Не ги мачкам достатъчно, нали? Той знае, че има много, които са избягали и са се укрили. И си казал, явно, че някой от техните агенти, някой вайшнава брахмана, успява да инжектира отровата в моя син, в неговото разбиране. Той си казал, така е станало. И обърнал се към Сандия Марка, извикал ги и казал, искам да внимавате много, явно, че е станало нещо. Искам да внимавате да по никакъв начин да наблюдавате нещата отблизо и да не допуснете някой от някъде да дойде да занимава сина ми с някакви учения, секти и така нататък. По никакъв начин. И те, разбира се, как ние... всъщност ние сме... Те били сигурни, но не посмели да спорят с него. Те били сигурни, че никой не е говорил с Прада Махараш, защото това става в тяхната къща, те знали и в тяхното имение, те знаят какво става там. И били сигурни, че те не са допуснали полубогове. Санда и Марка не са обикновени прости същества. Те също са много могъщи, имат мистични сили. Нямало как да стане нещо без тяхното знание. Те знали, че това не е случая, но казали, да, разбира се, ще внимаваме, ще направим всичко, което зависи от нас и ще коригираме тази грешка. Тогава те взели правото махарач, обратно го върнали с тях и затворили го в една стая и казали, о, гордост на демоничната династия на Хираня Кашипу. Кажи как твоята интелигентност се замърси. Вероятно, може би си чул от някои някакви глупости за Вишну и такива неща. И кой беше този човек, кога и къде ти чул тези неща? Прада Махараш той съответно много добре разбирал какво те го питат и какво те подозират, че е станал. И той се усмихнал и казал, скъпи учители, истината е, че
както магнита, а както желязото е привлечено от магнита, просто те се естествено залепват едно за друго, по същия начин, както съм се родил, аз имам това влечение към Върховния Бог. Никой не ме е научил, аз го имам, то е естествено при мен. И това не бил отговора, който те искали да чуят. И тогава те заключили вратата и казали, ами има, в дипломацията има няколко хода. И те обясни, нали, може да убедиш човек с добри думи, може да го подкупиш, може да го заплашиш. И ако нищо друго не помогне, тогава донесете някаква пръчка, ще трябва да използваме четвъртия метод. И те мислили, че ще го сплашат, че е право на махарача, сега ще изпее всичките там брамани или полубове, които са му напълнили главата с тия глупости. Обаче право на махарача не дал абсолютно никакви признаци на страх, на безпокойство или нещо такова и седял и чакал какво те ще го правят. Той казал истината и няма какво повече да добави. И след като се опитали да го сплашват и да удрили с пръчката по масата, в крайна сметка те не смели да го ударят реално, защото в крайна краща е син на императора и главите им много лесно може да се окажат разделени от останалата част от тялото, ако наранят по някакъв начин императорския син, затова те не посмели, но се опитали да го сплашат, не помогнал, не проработил. Но от тогава нататък те, разбира се, пренагодили програмата, неговата индивидуална учебна програма и взели допълнителни мерки за сигурност, за да не се получи, да няма по-нататъчни осложнения и започнали усилено промиване на мозъка на права на махарач. Нали, според това те си мислили, че правят. И права на махарач продължил да дава правилните отговори във всеки един момент. Той винаги учил много добре, те му преподавали политика, дипломация. И той научил всичко на изус, минал всички изпити, държал се безупречно, нямал никакви рецидиви, никакви признаци, че нещо не е наред. И в един момент те също се отпуснали и си казали, ами май свършихме добра работа. До такава степен, че те всъщност решили, този път няма да го пратим на него, този път ние ще го заведеме самите, ние един вид да представим завършеното си произведение на нашия педагогически шедьовър, там където сме вложили всичко. Мислиме, че е завършен сега вече. И заедно с права на махарача те отишли при Хиранякашипу, нали, този път били наистина спокойни, вярвали, че няма да има повече изненади, неприятни изненади. И казали, царю, ние се постарахме наистина, не е имало, междувременно не е имало контакти на, нали, на някакви външни елементи с права на махарачи, моля те, виж, нали, сам прецени, нали, какво е положението. При което Хиранякашипу, това било минал дълъг период от време, и Хиранякашипу, а говорим за 5 годишно момче, значи права на махарач не е... Но били минали месеци, Хиранякашипу бил много така, било вече домашнял за права на махарачи, когато го видял, той веднага отишъл, прегърнал сина си и почнал, всъщност потекли му сълзи от любов и гушкал го, пак си го сложил в скута и почнал да го гали, да го целува по косата, радвал му се и казал, сине, кажи ми нещо интересно, което научи в училище. Нещо стойностно. И право на махарач отново се опитал да прецени кое би било уместно да бъде отговор на този въпрос на баща му. Съкръстава много неща. Има някои много любопитни подробности, които ги прескочихме, но историята наистина е много дълга. Хиранякашипу попитал сина си най-така добронамерено, усмихнато, кажи какво научи нещо ценно. И тогава право на махарач изръсил един бисер, който ден днешен се изучава в всички школи на вайшнавизма. И той му казва всъщност смисъла на
живота е човек да обожава върховния Бог чрез истинско знание, правилно Махараш казва, истинското знание на този свят е човек с преданост да обожава върховния Бог чрез 9-те процеса на предано служене. И той ги изброил. Да слуша, човек да слуша за славата, величието, качествата, имената на върховния Бог, да ги повтаря, да ги помни, да медитира върху тях, да отдава служение на върховния Бог в различни форми на неговите слуги, да извършва обожание и да отдава молитви. Той изборил всички тези форми на медитация, на помнене на Бога, на служене на Бога и завършил с последния 9-я процес, с пълното отдаване на Бога, където човек има описание в писанията за такива велики мъдреци и светци, които всяко вдишване и издишване е с мисълта за върховния Бог и за служене, как човек да отдаде служене, да направи нещо, което ще достави удоволствие на Бога. Правилно Махараш казал, че това е истинско знание. Да отдаваш, да обожаваш Бога по този начин, да го винаги да мислиш за Него, да го помниш и да му отдаваш служене. И сега вече в този момент Хирани Кашипу, той не му станало смешно изобщо. И това, което станало, че той сменил цветовете. Наистина, дигнал кръвно или... Тогава той наистина станал много, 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 много сериозен. И хванал права на Махарадж и просто го ударил в земята, просто искал да го отрепя. И при нормални обстоятелства, всяко дете нормално би предал Богу дух след такова зверско тръшкане. Само че Правда Махараш бил не засегнат от това нещо. Хирани Кашипу след това погледнал към Сандея Марка, който не може да се опише стреса, който те изпитали, когато срещнали погледа си с Хирани Кашипу, и те си мислили, че ще бъдат обезглавени. И Хирани Кашипу се обърнал към Правда Махараш и му казал: кой те научи на тия неща? Вие ли? Кой те научи? Откъде е? И Сандея Марка, разбира се, отричали да е станало каквото и да било. Хирани Кашипу обаче оставил право да Махараш за момент и казал: вие двамата. Както човек някой път има приятели, които минават които са негови врагове, но минават за приятели, всъщност му готвят, му крият клопка. И той казал: когато човек извършва грехове тайно, той си мисли, че никой не забелязва, но после тези грехове се проявяват под формата на болести. И в крайна сметка човек страда заради греховете, които извършил. И той казал: вие също така. Вие сте двама агенти, които сте покварили моя син. Моя син! Вие сте го покварили. Обаче ето сега вашето деяние е разобличено и сега ще си платите скъпо. При което те казали: ти си господар на трите свята. Полубоговете, вече никой не знае кои са тия полубогове. Никой не помни имената им. Ти управляваш всичко в тази вселена. Ние сме двама смирени брамани, които сме синове на твой учител и живееме, сме съседи. Как можеш да допуснеш, че би ни хрумнала така самоубийствена мисъл ние да правим подобни неща? Кой друг освен теб е върховният властелин и господар? Как може ние да се получиме срещу тебе по такъв начин? Ние дадохме всичко от себе си и не сме направили нищо. Ние дадохме всичко от себе си и затова го доведахме сами. Вярвахме, че този път всичко е наред. И Хирани Кашипу много проницателно ги погледнал, но разбрал, че те говорят истината. Живота им наистина бил заложен. И тогава той се обърнал към права на Махарадж и каза: убийте тази змия. Убийте го. И тогава всъщност дошли неговите слуги и се опитали да го убият по различни начини.
и нито един не проработил. И те са описани всъщност, значи са доста дълъг списък. Първо го са опитали да го ръгат с копия. Не, това не довело до смъртта направо на Махарадж. След това го кълцали, хвърлили го под слонове, после го хвърлили от високо, от скалите го хвърлили да се разбие долу, хвърлили го, пекли го, хвърлили го в яма с змии, извикали магиосници да го трепат с заклинания, най-различни неща и в крайна сметка Правда Махараш бил абсолютно незасегнато цялото това нещо, което накарало кръвта на самия Хирай Кашипу. За първи път той изпитал страх. За първи път той изпитал страх, защото той разбрал, че всъщност тази издънка в тяхното родословие всъщност е изключително могъща. Още от детска възраст. Едно дете, което нали, нежно, наранимо същество, всъщност той е абсолютно непроницаем, недокосваем, непобедим. И Хирай Кашипу изпитал ужас. И той бил наистина притеснен от това нещо и изпаднал в много дълбока депресия и започна да мисли много сериозно. Какво означава всичко това? Какво правим сега? Аз имам проблем. И започна да мисли и Санда Амарка, които все още не се били успокоили, те двамата направили брейнсторм и мислили какво правим? Какво правим? Трябва да помогнем на господаря. Това е проблем. Какво правим? И тогава те измислили нещо, отишли при Хирай Кашипу и казали, господаре, може ли да предложиме нещо, което най-вероятно ще реши този проблем с този прават. Той не му бил син вече. И той казва, говорете. Те казали, баща ни, твоя гуру, Шукрачария, скоро ще се върне. Нека той да поеме нещата в своя ръце. Ние не се справихме, но татко е върховният жрец в тази вселена, върховният брамана, той ще оправи нещата. И това било логика, желязна логика. Хирай Кашипу няма какво да противопостави. Той казва, какво точно предлагате? Те казали, нека да вземем Правда Махарадж, нека да живее при нас, по нашите правила, и нека да го обучаваме заедно с другите деца, нека да продължи това обучение, докато просто дойде баща ни се върне. Няма какво друго да правим. Правда Махарадж няма къде да го оставим. Нека ние да се погрижиме, както до сега той е свикнал с нас. Нека да изчакаме и да видим какво ще каже татко. Той ще поеме нещата. Хирай Кашипу показал, отведете го. И те взели Правда Махарадж. Също този път те го завели на един остров. Те казали, този път ние ще вземем наистина всички мерки, ще използваме целия ресурс на правителството и ще има пълна изолация, никой няма да има достъп. Освен другите деца, това е нещо като, той като затворно е всъщност училище, на изолиран остров, напълно защитено. Да. Алкатрас. И отишли, въвели там новия режим, започна учебната година, новата учебна година. И обаче нещата пак са сложени много бързо. Защото наложило се един ден Санда Амарка да пътуват в командировка, да си вземат някаква кратка отпуска. Трябва да отидат да свършат нещо. И в момента, в който тя ги нямало, децата, веднага разбира се, техната идея била да, окей, сега ще имаме ваканция, ще има игри, всякакви неща. И те дошли при Правда Махарадж, когато всички много обичали и уважавали, веднага дошли при него да направят план само какво ще играем, къде ще ходим и какво ще правим, учителите ги няма. И Правда Махарадж каза, моля ви седнете, искам да ви говоря за нещо много важно. И те били много близки приятели, много обичали, насядали. Той казал, скъпи приятели, ще бъда откровен с вас. Ние сме още млади, нали, на 5 години. Ние сме още млади, но всъщност това е само привидно. Той казва, човешката форма на живота е много рядка. И той казва, обикновено хората си мислят, аз ще обожавам Бога и ще се занимавам с, ще дам някакво служение на Бога по-натам. Когато свърша, сега имам нещо по-важно за правене и така нататък. И той казва, това е илюзия. Това време никога не идва.
Хората винаги си мислят, че това време ще дойде, то никога не идва. Напротив, хората се оплитат все повече и повече, докато безпомощни не се простят със здравето си, с разсъдъка, с силните си сетива. И накрая те угасват в старческа безпомощност или просто смъртта ги покусява насред техните амбиции да просперират в материалния свят. И той казва, материалните желания са пожара, който ние трябва да потушим в тази човешка форма. Това е рядък шанс. И той казва, нямаме време, приятели. И почна да им говори много така, много сърдечно. И той им разказал всъщност, споделил, искал да създаде, те да го приемат сериозно и да си имат доверие. Затова той им споделил неща, които не бил казвал на никой. Той им споделил откъде знаел всички тези неща. Още от отробата на майка си, от своя гуру, от Нарада Муни. Той им разкрил това, казал, приятели, всъщност истината е, че аз имах късмет още в отробата на майка си, Нарада Муни. Той лично ми разказа всички тези неща. И след като той им обяснил, разказва им надълго и на широко, те разбрали, че тези идеи, които Правда Махарадж им представя, са много по-висши идеи от ограничените представи, които им насаждали Сандия Марк. Някаква политика, ние трябва да доминираме, в момента в който те надигнат глава, ние ще им покажем къде им е мястото и ние завинаги ще бъдем отгоре, всички ще са отдолу и така нататък. И те разбрали, че уния хора са ограничени хора и те разбрали, че Правда Махарадж им казва нещо стойностно истинско. В момента в който се върнали Сандия Марка от своя трип, те заварили чувствителна промяна, която няма как да бъде скрита в настроението на децата. Те веднага усетили, били много подозрителни, без това внимавали и веднага видяли, че е станала беля. И този път, понеже не искали да Хирани Кашипу, вече два пъти били на косъм, вече не искали този път Хирани Кашипу просто да ги изпепели. И затова веднага били аларма и веднага завели Правда Махарадж при Хирани Кашипу и казали, господарю, нищо не може да направим. Положението извън контрол, той не само продължава да поддържа тези идеи, ами той започва да ги да трови и другите. И тога Хирани Кашипу дошъл при Правда Махарадж и му казал, откъде взимаш силата си? Той наистина бил до някъде изплашен от могъществото на сина си, не знаел, му казва, откъде взимаш твоята сила? И Правда Махарадж казва, тате, аз взимам силата си оттам, откъдето всеки взима силата си. Моля те, разбери, че аз не съм твой враг, аз те обичам, а нито Вишна е твой враг, той също те обича. Единственият ти враг в този свят е твоя ум. Неконтролируемия ум е единственият враг на живото същество в този свят. Нищо. Когато човек покори ума, тогава никой друг не му е вече враг. Така че, тате, моля те, раздели се с това невежество и просто отвори очите си за истината. Не дай да се гневиш. При което Хирани Кашипу наистина издивял и казал, глупако, извадил меча си и казал, глупако, днес ще срещнеш Ямарадж. Къде е твоя бог Вишну, който е източника на цялата сила, както ти твърдиш? Къде е? Правда Махарадж казал, тате, той е абсолютно навсякъде. И затова е способен, той е всемогъщ и навсякъде, и затова е способен да ни даде сила. Той казал, къде навсякъде? Защо се крие от мене? Аз го търся да го убия, защото той уби брат ми, защо не излезе като мъж да се покаже? Къде навсякъде? Къде навсякъде? Той казва, абсолютно навсякъде. И не само вън навсякъде, ами и вътре навсякъде. Аз го виждам в сърцето си, но го виждам и вън. Той казва, ти си луд. Къде е? Къде искам да го видя? Къде е? И посочил една от колоните в двореца, тези огромни колони, и казал, защо не го виждам? Защо е? Нали е навсякъде? Защо не е тук? И Правда Махарадж погледнал към колоната и казал, как бе не е тук? Той си е там. Ето го. При което Хирани Кашипу, това било вече чашата тук предава, и той нанесъл зверски удар по колоната със своим рука си. И в същия момент колоната се напукала и се чу обаче
не звука на колона, която е ударена с Имрух, а зачул друг звук, нещо, звук, който всъщност никой не бил чувал. Чул се някакъв грохот, трясък, рев, нещо потресаващо, което цялата вселена се чула навред в цялата вселена и всички се парализирали и стръпнали. Самия Хирани Кашипу, той замръзна на място и никой не може да разбере какъв е този звук. И всъщност, когато клон се пръснал и се разнесъл по шилката, всички видели някакво същество, което няма от дума да бъде описано. То било огромно, със светещи от гняв очи, лъвска грива, която била се развявала, имал кошмарни зъби, които изглеждали наистина зловещо, стотици ръце с зловещи ногти, нещо, което никой не било виждал по никакъв начин. И Хирани Кашипу известно време, нали, отнело някакви мигове да осмисли какво става, какво пък е това. И това било всъщност нашия обожаван на днешния ден Нарсим Хадев. Това е всъщност Бога, който се появява, за да защити своя предан. И в писанията има много подробно описание на битката, която последва. Всъщност Хирани Кашипу, въпреки че бил потресен и не може да осмисли, всъщност той не, въпреки че бил господарен на вселената, той не знаел какво стои на среща му. И въпреки че бил очарован от тази мощ и красота, в крайна сметка неговия менталитет стига до там, че той просто бил готов да се бие. И първото нещо, което направил, да стовари буздогана си върху това същество. И започнало всъщност битка, която е много продължила много дълго в на Земята и в небето и в космоса и огромна битка, което всъщност от гледна точка на Нарсим Хадев било като играта на, ако сте виждали, когато котката хване мишка, много често тя не я убива на място, нали, да я разкъса, тя почва да си играе с нея. И всъщност тази битка била, привидно битка, всъщност било играта на Нарсим Хадев с мишката Хирани Кашипу. Защо? Защото той си гледал часовника и искал да стане, понеже Хирани Кашипу имал тази благословие да не бъде убит нито през деня, нито през нощта, нито на земята, нито във въздуха. И затова той чакал просто посудящия, имал няколко минути, и затова той малко имал игра на котка и мишка, докато дойде времето за екзекуцията. И когато дошло времето, той го закарал го точно на прага на... Не било нито вътре, нито вън. Не било нито на земята, нито в небето. Било в неговия скут. И не бил убит всъщност с никакво оръжие, бил разкъсан с ногтите на Хирани Кашипу, който просто го разцепил на две през корема, извадил му червата и си сложил като гирлянд. И това било цялата история на този велик демон до тука. И парчетата от тялото били просто, мръвките били просто фърляни настрани. И Нарсим Хадев, ревящ, целият окървавен, с гирлянд от черва. Да. И има ли още 5 минути? 5 минути. И всъщност последователите на Хирани Кашипу, те, разбира се, атакували армиите, стоварили цялата си бойна мощ, Нарсим Хадев ги с скоростта на ума ги разфасовал по същия начин, по който бил разфасовал Хирани Кашипу. И много скоро всичко било просто приключил с всички тези велики демони, генерали и така нататък. Буквално не могли да бъдат идентифицирани, освен с ДНК. Но те дори нямат ДНК, защото техните тела не са на нашия принцип, така че и това дори не помага. И тогава възникнало един друг пък проблем, защото Нарсим Хадев, който това била форма, която до тогава полубоговете не били виждали, и самите полубогове не могли, въпреки че те тайно наблюдавали и се молили за този момент, и знаели много добре, че това е Вишно,
Но такова нещо не били виждали на живо и не можели да потиснат страха си. Те знаели, че това е вижно, но когато застанат пред него са в този вид, окървавен, с плъмтящи очи, с извадени ногти и стези ръце, те просто започват да треперят. Никой не може да стои срещу страховите на Ресимхадев. И те се опитали да говорят с майка Лакшми, да отиде нещо да направи и така нататък. В крайна сметка те се обърнали към Правда Махарадж, заради когото бил дошъл самия Бог, Нарсимхадев, и затова те казали, само ти, той заради теб дойде, само ти можеш да го успокоиш, защото така както е в това състояние, в което е в момента, много се притесняваме да не стане нещо нежелано. И тогава Правда Махарадж всъщност взе един гилянт и отишъл безстрашно към Нарсимхадев, се приближил, при което Нарсимхадев веднага се дава сравнение в писанията, че както лавицата е, не знам дали сте гледали, сигурно сте виждали по Discovery Channel какво правят лъвите, какво правят с животните, как ги разкъсват брутално. Лавицата е изключително свирепо същество, обаче ако видите лавицата какво прави с лъвчетата, как се грижи за тях, как ги глези и ги ближе с любов, и се казва в писанията, че Нарсимхадев, въпреки че проявил тази зловеща форма, за да спре демоните, за да защити своя преден отдаден, всъщност той е безкрайно любящ, точно като лавица към своето лъвче. И Нарсимхадев веднага взел Правда Махарадж, пригърнал, и всъщност от очите на Нарсимхадев също потекли сълзи, защото той изпитвал бащинска любов. Той имал настроение на бащинска любов към Правда Махарадж, който също бил облят в сълзи от любов към Бога, че той се е проявил пред неговото зрение. И Нарсимхадев дори го облизал с езика си и се успокоил, напълно се успокоил. И след това Нарсимхадев попитал Правда Махарадж, след известно време, той го попитал: аз дойдох заради теб, заради твоята безпримерна в историята на Вселената преданост, ти премина през всичките изпитания и аз дойдох за да те защитя. Искай някаква награда от мен, искай някаква благословие. И Правда Махарадж, той казал: Господи, ако аз искам някаква благословия, то е в сърцето ми да няма и следа от материални желания, т.е. сърцето ми да стане толкова чисто, че да не искам никакви благословия. Да не искам нищо, освен да ти служа. И Нарсимхадев казал: не се бори, защото мамиш в момента. Това ти си го имаш така или иначе, искай нещо друго. Тогава Правда Махарадж казал: моля те, баща ми, лека му пръст, моля те, пречисти го, защото Хиранякашипу напуснал тялото си, но не се знае бъдещата му дестинация каква ще бъде. И той казал: моля те, пречисти го, погрижи се за него. На което Нарсимхадев казал: аз го докоснах, първо той ме видя, това е достатъчно, за да живота му да е съвършен. После аз го докоснах. Той е напълно пречистен. Но какво да говорим, всъщност истинското пречистване идва от това, че ти си негов син, че ти си в неговото семейство. Не само баща ти. 21 поколения назад от твоето семейство получават освобождение. Те са освободени заради твоята святост. Правда. Така че това също е уредено. И Правда Махарадж е може би най-голямото олицетворение в историята, както Хиранякашипу се дава пример за олицетворение на демон, на демонично същество. Правда Махарадж се дава винаги за пример за съвършен предан на Бога. Още от самото си раждане, който е абсолютно непоклатим в своята медитация, в своето служене към Бога. Има още много детайли в писанията за историята, но така разказахме накратко какво се е случило. Освен това, Нарсимхадев се появява не само веднъж в историята на материалната вселена, той се появява регулярно и затова всъщност историите за Нарсимхадев са в различните калпи, са различни. Това е една от историите, в другите калпи има леки вариации. Но
Днеска всъщност ние обожаваме Бога в неговата форма на Нарсимхадев. Той изглежда много страшен, но всъщност тази страшна форма е израз на неговата любов към неговите предани. И аз съм сигурен, че повечето бахти тук, които са от малко по-дълго време, всеки един от вас вероятно има някаква реализация за милостта на Нарсимхадев, за неговото... Може би всеки един е бил спасяван от Нарсимхадев или... Или му предстои да бъде спасен. Но ние обикновено обожаваме Нарсимхадев, за да за да разчисти препятствията по нашия път към към Бога. И Нарсимхадев не е странна форма на Бога. Той си е най-любящата форма на Бога, когато обаче той е наистина безцеремонно скача, за да защити своите, своите любими слуги. И интересното е, че Правана Махарадж е обожавал Кришна. Той не е знал за тази форма на Нарсимхадев, на Бога също така. Правана Махарадж също не е бил виждал тогава тази форма на Нарсимхадев. Той е обожавал Кришна. И точно това въплъщение на Кришна да се покаже е било изненада за самия него. Но Бога прави това, за да покаже всъщност на света за всички времена, за цялата история на Вселената, каква е връзката между Бога с неговия предан Адам. И това са тези архетипни, ненадминати примери в историята на Вселената за това какво е велик предан Адам и какво Бога, каква пък е, какъв е отговор на Бога към любовта, с която го дарят неговите предани. За такива предани Бог е готов да направи абсолютно всичко, включително и да прояви невиждана, нечувана форма и да направи каквото трябва, за да се притече на тях на помощ. И разбира се, че Бог е може да направи това по много други начини, но всичките дейности на Бога се наричат забавления. Не е така, че Бог трябва реално да отива да спасява. Това са забавления. Бог го прави по такъв драматичен, създава този трилър, екшън, ужас накрая и просто за да създаде емоция, наистина да достави удоволствие на своите предани, да им даде истории, за които да разказват, да създаде още подвизи и същевременно да сложи нещата на мястото им, да отвори ред в Вселената. Така че Шри Правда Махараджа ки. Джай. Шри Бхагаван Нарасимха Дева ки. Джай.